Здравейте хора, днес ще играем Майнкрафт. Това ми е девети епизод. Чакай, сега ще излезе. Не това. Здравейте хора. Това ми е някой си епизод, точка. Точно някой си епизод, точка. И така. Дай ми join на гейм и ми бъгна. Жестоко. Сега това дърво ще си го направя къщичка. Супер, някакви зомбита са умрели. Ето ще се направя. Ще трябва да намерим... Не! О, крипърче. Да, гръмна ни къщата. Гръмна ни къщата. Смотан крипър. Ама печките са здрави като стомана. Смотан крипър. Какво правиш? Къща. Я си направя къща. Та не е общата. Да, и двамата си направим индивидуално. Така. Добре, че не ни е гръмнало. Обаче оцеляваме заедно, чули? Да. Отделяме къща. Ето може да направим нещо като градче. Хайде. Да. Като село. Да, нещо. Не може да го направим град. След време. Град. Някой си там епизод. Сигурно 1001 епизод. Така. Какво ще чак да правя? Нещо къщи? Не, освен къща. Да, взех прозорците. Ти сега си взе прозорци, нали? Не бе, той нали ми гръмна къщата. Да. То го правих. Направо? То чисто ново е. Така. Сами трябва дърво. Не е чисто ново. Сами трябва малко дърво. Такова. Трябва ми глас пейн. Трябва ми глас... Това е правото дърво. Абе, разбра. Чай се. Така, сега ще ми трябва дърво. Отиваме за неизработено дърво. Ние имаме... След пара да се върнем след като... Чакай. Опа, там има дърво. Не. Нали имахме саплинки? Да, засади. Мога да си направим къща на дърво. Аз ще направя. Заедно се прави. Заедно да бъде тази къща. Значи ще се една къщичка. Да яко стане. Нещо няколко етажа тази къща. Моето нещо като хотел. Хотел ли? Нещо подобно. Тук аз имам изработено дърво. Не изработено. Така, значи това. Чай само да не е друго дърво. Добре. Така. Какво ще направим? Така. Къща. Не бе. Нещо друго забравям. Значи дърво. Стол ни трябва. Стола. Така. Да. Всъщност точно ми трябва само 7 или 8. Не, 9. Чак са. Така, вътре. Значи са. Ще ми трябва цели блокове. Стълби ще ми трябва. За това. Мисля, че за сега това. Добре, сега да намерим къде да построим къщата. Тук мисля. Мислиш, да. Правилно. Искам да е близко до тази къща. Да, аз исках и намерих място. Добре, сега ще взема една лопата. Малко място си избрах.
Искаш за твоята къща? А, не. Да, напрямо. Няма проблем. Ма тя не е много голяма, така че... Моята ли не е голяма? Да, също това мисля да го направя като урок. Не, всъщност... Да, тук ще го направя. Да. Да, започваме. Така, първо правиме една... Значи сега 9 на 8. Не, чакай се. Значи 1, 2, 3... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 на 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Аз 8 на 8 го правя. Мисля, че са 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, да. 7 на 7. Тук така и сега просто затваряме квадрата. Квадрат ли? Правоъгълник? Не. Правоъгълник? Не знам. Да, правоъгълник. Не му дай квадрат. Да. Ако беше квадрат, ще е 7 на 8 на 8. Като моето. 8 на 8. Разпиме. Аз легнах. Аз лягам. Защо не се зареждам? Човек нещо не ще да зарежда. Ти така ще си разбереш буксата. Чакай да лягам аз. Ще си взема много красиво. Айде. Отвори се. Знам, отвори се. Човек, ще ми падне батерията. Не мога да снимам. Колко е? 3%. Ние от това не се зарежда. И твоето не зарежда. Не, зареждам. Зомби. Я дай. Дай си размиме зарядните. Моето е 2% бързо. Бързо. Моето зомби ме запали. Ще го пребия. Зомби ме запали. Зарежда ли ти? Също му бие зомби. Да. Да. Не. Паяк за тебе. И то 2. Човек, аз съм на поезация. Няма да ми пинеш приятеля, бе. Ей, саплинг ни даде. Саплинг ни даде. Онова, където ти уж искаше да си правиш. Сега как се прави? Къде ти хвърля саплинга, ела? Че са много... Това се зарежда. Ядене! Ядене! Какво ти стана? Шума на къло. Без къло. Да. Нямам без къло. Не, бе, спря ми. Човек, като ми така се зарежда. За какво метнах? Така трябва да е. Значи този епизод нещо спря. Ето. 1%. Така трябва да е. Не го пипай. Ето това заряд. Самият аз, кое зарядно съм. 0%. Ето. Да не си разменихме телефоните. Не. Не сме. Така. Дани, спрях да записвам. Аз не. Така, чакайте сега какво ще да правя. Не, това ми е продължение. Това е продължението ми, защото така да правях си. Така, значи готово. Значи аз отивам да си довърша постройката. Умен съм! Скочих и нали бях на половин сърце. Така. Скочих и ми взе. Ти имаш бонмил! Какво имам? Бонмил! Какво е това? Да. Това ми е за забързването на растението. Къде го имаш това бонмил, бе? Какво се прави? От кокалите. Знам да има... Просто... Крипор. Човек, чакай сега да се нагласа, бе, тия. Няма ти грамък. Аз се прасвам право. Крипърче. И Не съм гладен. Мисля това, че ще бъде на 2 части. Много яко се получава. Виж, заварнала, виж.
Вътре колко е яко. Да, това ще го разделя на две части. Така. Сега, тук отиваме на От крафтинг тейбъл си правя крафтинг тейбъл. мисля, че беше. 6. Така, Не, ето тук беше. Тук беше и така. Тук не, имаме стълби. Мисля, че нямаме стълби. Така. Сега, от тук почваме една града. 3 блока, мисля, че е висока. 1, 2, 3. Така. След това тук един прозорец слагаме. Минаваме един блок. 1, 2, 3. Ей, трябваше да си направя нищо. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Така. Трябват ми... Да, не би било. Не. Трябва ми... Какво ти трябва? Такова. Стълби. Така. Ела, сега влез ми в къщата, виж колко е яко. Колко е яко. И погледни нагоре към тавана. Да, знам. Яко ли? Това стил го взе от мене. Не. Тавана ми е малко по-несиметричен като под условие. Така, сега стигнахме до Тавана и тук. аз така се го правя. Много тъмно по мен. Дай се взема един торчбол. Турс ли? Да. Оправи си онова, където ти ми направи настройката. Правиме така. Не. Това е настройка? Нали където беше Бригнес ли? Какво беше? Не знам. Това? Да. А където е пред вратата? Какво? Не, значи е погрешно. Тук 1, Така сега какво ще я правя? 2, 3. Тук са 1, 2, 3, 4. Така. Да, сетих се. Така тук са... тук един прозорец. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Всъщност тук... да, така ще. Не, упс. Да, нищо не съм направил. Така. И сега... Опса. Отиваме за дърво. Аз си как да не правиш изработеното дърво? Що? И оттам ми свършиш дървото. Знаеш колко често имаме? Ама изработено, не изработено. Аз искам не изработено. Вече си намерих, не ми трябва. Така. Не, много съм смотан. Ми ще спра за малко, за да събера малко дърво. Всъщност, не. Сега ще, да. Това ще е за този епизод. Това е първа част, да знаете, от тази къща. И ако ви е харесал клипа, харесайте видеото. Ако ви е харесал клипа, харесайте видеото и следващия път. Чао!